промените в законодателството, свързани с отпадането на необходимостта и възможността държавните администрации да изискват от лицата свидетелство за съдимост, вече е изработен, публикуван за обществено обсъждане и съвсем скоро ще бъде приет на ниво Министерски съвет, след което надявам се от Народно събрание. Напомням, че и там бяха необходими сериозни промени в законодателството.